Уважаеми зрители, в момента се намира в едно от най-хубавите китни селца на община Петрич, село Богородица. Жителите се жалват и ние сега ще разберем защо. Добър ден! Добър ден! Така, чувам сега, че бившият кмет на Яков, Велин Иванов, си прокарва вода. Това проблем ли е сега? Прокарва и патио не разсипа даже. Дек не беше. Всекъде. И ми чедо как не е проблем. Кога има дош, нека му кара. Ама кога няма и ние тук иска да си вадиш, той ли сидиш в това село за това? От кога е тази история? От кога? По тук на нагоре е вече много. Кога селото няма вода? Селото, али кога няма? Чекай, а сега оно веке нямаше. Нямаше ни за пиене, а там она чешма присуши. Няма. И няма отдека, децата ми носат отдолни нос. Не е сел на мен. На и тръбата, на другия, на третия. Да, от кога е този проблем с водата при вас? Ими, проблем е от тия особено 3 години и най-много. Mm-hmm. Щом стана топло вода, жега, ние няма по 10 дена вода тук. И няма дека... Ими, маркуша тук нагоре. Крави, като искат крави да гледат, да си откарат на реката. Те уни като взимат парите от кравите, дават ли и на нашото село? Ние тук по една градинка и седим тук и по една седмица, по 10 дена вода. Я зимата па, капая нагоре да се бот говята, 10 дена. Чудила сам Содек, да няма ни отдан да кодижда на личникът, ни от никакъв. Добре, човека Велин Иванов, който прокарва, си... говорил ли е с вас? Не е, говорил, а на нас не ни е кажал, ни е кажал, кой ти прикарва. От кой е разрешил, кой му разрешил, не знае. Повечето тия командат пашите. Добре, вас ви ощетяват и хубаво да ви питат, вас окей ли не? Ние си искаме вода тук да се тече. Оне, а на стария кмет, що беше Иван, тук он е бил, Ангел Янкулов, не знам дали го познава тук. Не. А, не го познава. Какво той стария кмет? Он кажа, че така, в това село може един човек да остане, а водата трябва да тече в него. А кой е този кмет? На бивше, на Яков? На... Не. Едно време на нашото село. Тук сте имали кмет? И как не имаме? Мета това никога останат, те ке и себе имаме 800 жители това нашето село. Ти представаш какво? Кога е било 800 жители? Ими кога останали? 20-30? Е, 58 година. От кога селото запада? От кога? Последните 30 години ли? Е, сега вече чисто западна. Та вода одия, прикарва, прикарва. Тук е имало 800 жители. Имаше тогава, не сега. Да, да, тогава. Преди 50 години. Толкова. Гледам, няма толкова къщи много в това село. Къде са живели тия хора? Ама слушай, това село беше с едни дълги кащи, в една каща по 3 семейства. После тия хора, това Лебница долу, ако го знаете, това село е нашето село. От тук спадна. Ние попреди, от тук одеме, е като момичка на 15 години, ще знае, от тук в Лебница ти им да работим, фъстъците копаме, помъците копаме, всичко. И оттам паси до Адама тук. А после вече като почне да чине, тия хора спадна да бегат, спадна долка и тук ние останаме малко. И после тия кащи ние я разредиваме, избутаваме старите, например, по-наредка. Затова така. И за 50 години от 800 жители стигнахте до 8 жители. Да, до 8 жители останаваме. Тъжна работа. Тъжна, вижте, набегане. И сега като нямате вода и без 8 жители ще остане това село. Еми, че остане бизи, човете, ще се закръгли. Аз викам тия говедаре да се запечата тук нагоре, да не пускат вода. Тук е маркуш, тук нагоре е всекъде наредено. Овците искал да спасе кози на тумбата, искал говеда да пасе на тумбата. И се пие нашето, като е по билото, от Дреновската шушила надолу, като е по билото, тук си направил цифун, тура си маркуча, понам, и ние, като удра силна жега, ние при нас вода няма ич. Няма ли някакво компромисно решение, защото все пак той е животно вътрава и той по някакъв начин да... Няма, тия нямат проблем, они си искат да си наплат говеята, вика, не е козна колко. То вика, не е козна колко, он е колко. Они Дреново, нимното си го взимат за селото, нимния дел, що ни е разделено. От и на двете села. Разделено, нимния дел си го взимат за селото, а надолу като ще е по Баиро, взимат го нашия дел и ние тук няма... Викат, ние ти вие соприм, признашо село минава, признашо земя минава. Сега дилемата е такава. Говедата ли да гледаме или жителите на село Богородица? Това е дилемата. Ти гледат говедата си и откарат на реката. Дават им субсидии на говедата.
да си откарат на реката. Ние тук без вода не може да сме. На говедата им дават субсидии, на вас не ви дават субсидии. Ими на нас нищо не ни дават, и вода нема. Ими тогава да закриеме село Богородица. Е, как ще го закрием, де? Аз 80 години съм, откакто съм се родила в това село съм и докато не си умра тук, никъде няма да иде. Не се давате. И хората искат, некои искат да дойдат да взимат къщички такова. Що ти вземе? Всеки един вика, има ли вода? Не мога да ти кажа, че е за вода. Некога ще има. Ама тия тук на нагоре. Има ли компромисно решение за двете страни или не? Еми компромис, кой иска животни да си гледа. Ние не сме напротив да не си гледат. Ама ако не му се гледа, па да не и гледа. Сега, нашето село даже най-много беше за тази вода. От и ние беме най-далеко и искаме тук вода да си пуснем. Ай, мъжо ми е удил, болен чисто беше на младите години и аз го чекам да дойде на работа, он закарали сега годите да купа и сега ще ми взимат водата. Не. Ма това е скандално, което казвате. Как е скандално? Скандално е това. Това за нас. Че ви ощетяват с водата. Ета, как? Така? Как е? Та много даже. Много. Без вода. На силната жега ти 15 дена да нямаш вода да се напиш. И да се измиш, и да се изпериш. 21 век. 21 век. Кой иска? Слушай да ти кажеш, за козите кажуваш от обсидия това. Нашето село, като имаме ние животни, караме си и на реката. Тук одека вода, типо е. Има си води. Ще се къпеш в реката. А, ще се къпиш, ние ти има. Он да откара устите. Слушай да ти кажа. Градината не може да си я поместиш и кащата в реката. А козите отвориш от кошарата, им ще се напасат надолу, ще се напият вода и по-нагоре ще си прибер. Дин Иванов, жители от село Богородица, се жалват, че има проблеми с водата. Да ни кажете каква е историята от първо лице. Проблем с водата няма изобщо. Вода има в излишък, тя тече по дерет. Може да отидете да види как прелива в момента. Така е до края на май-юни, някъде винаги има вода в излишък. Ние, лично той е ПКП аз, като кмет 21 година на село Яково. Всичко съм прекарал материалите с този ПКП. И хората от Богородица съм ги взимвал на Марко Кланци да копат. Направихме нов водопровод, проблеми няма с вода. Имахме проблеми сега преди 10 дни някъде. Горските бяха прехървали един път и бяха счупили тръбите. И една седмица, докато се направят тръбите, имаше проблем. Но сега вода има колкото. Така, може да за кой път говорите, че е имал проблем? Имаше проблем над Яково. Там горските са правили някакъв горски път за добиване на дърва. Да. И беха не са знаели, че има тръби там. Правят път и чупат тръбите. Да. И сега проблем е отстранен. Аз след като приключих с кметската работа, се занимавам с животновъдство. Отглеждам около 200 овце, карах шански овце. Може да дойдете да ги снимате. Ще направим един ден репортаж и как гледате животно. Първото стадо в Огръжен планина, карах шански овце, с това са мои. Много така съм любител на автентичната порода, чиста натуралната. И си намерих овце. Зимата ги гледам тук. В Яко къща ми е заключена. Няма никой там. Майка ми е тук при мен, 86 години. И след един месец, един-два месеца, негде взимат като преключи, качвам ги овците горе на Яко. Ще направим. Кажи сега тук, защо се оплакват хората? Кво е твоето обяснение? И хората са такива малко... Тук знам, че са 15-20 жители в село Богород. И толкова се. Не знам дали не са и по-малко. Да. Аз от тях носих вода с цистерна. През ден отивах, носих с цистерна вода, га слагам тук, хората ми дават там вода. Но явно само не тия хора, къде са в селото, дълги някои под Кукуресо от Петрич. Защо това взима вода тук? А они знаят хората, че най-много заслужавам вода. Аз си там прелива, какъв е проблем? Еми, не знам. Проблема е зависи, егоизъм. Така ли? И друго, как... Не е проблема във водата. Проблема не е във водата. Водата... Има един господин Иванов, който... Да виж защо става въпрос. Тук. А горе тръбите са... Токави. Да. И водата пролива, може да отидете от тук и надрин. През това моли да мине вода, то нищо не е това. То нищо не е. Аз не искам да има много, искам да има за нужди. Аз живея тук. Тук съм си... На мен къща ми е тук.
къща в Яко има ключ, заключена. Притеснени, просто хората се жалват и звънят на телевизията, да, те няма да звънят в общината. Идеално, нека да има гласност, да хората да знаят защо става.